Варненският рапър Мишо Шамара заедно с колегата си Серафим Сарафов Сарафа беше привикан в следствието за обяснение за песента «Бяло, зелено и червено». Заради песента беше образувано дело за поругаване на трибагреника, който е държавен символ. Активността на следствието срещу музикантите стана повод и за политическа разправия в парламента. Подробностите очакваме от нашия репортер Таня Иванова. Добър вечер, Таня! Здравей, Петя! Първо искам да ви разкажа, че в сградата зад мен днес се случиха две много важни събития, които вие акцентирахте в началото. Първо, народните представители попълниха квотата си за членове във Висшия съдебен съвет. Така Висшия магистратски орган е в пълен състав и на 3 октомври започва работа. Това е много важно за държавата и за обществото, защото този орган ще избере новия главен прокурор на България. Второ, както вече казахте, енергийният министър Делян Добрев представи пред депутатите от енергийната комисия американски инвеститори, които заявяват интерес към проекта АЕЦ Белене. И на фона на тези много важни за държавата и за обществото ни основни новини избухна скандал заради рап песен. Скандалът дойде след политическа декларация на лидера на левицата Сергей Станишев, който прецени, че това, че двама от изпълнителите са привикани за разследване и разпитване в националното следствие, е под политически натиск. Сега искам да подчертая, че този скандал, въпреки че се разпали днес в пленарната зала, всъщност избухна още миналата година, и то защото Съвета за електронни медии тогава сезира прокуратурата за изпълнението на бяло, зелено и червено. Въпросната песен. Съвета за електронни медии сезира прокуратурата. Противи 7, изпълнителите Мишо Шамара, Конса и Сарафа заявиха, че не се притесняват от разследването. Три децата най-много обичам бялото, зеленото го пуша и съм хай. Не прекалявам с тишно, защото I don't wanna die, die. Червеното е като мензис. Това е пасажа, който взриви държавата. Мишо Шамара и Сарафа недоумяват как една песен може да се тълкува като опетняване на флага. Значи това е, въобще не ставаше въпрос за знаме. Просто става един майтап, правим си майтап по някакъв начин. И политиците по цял ден си правят майтап, като казват колко е хубав България, че тока бил ефтин и тако. Ама аз нещо не ги нареждам. Още през април миналата година СЕМ е сезирал прокуратурата за изпълнението. Възложена е била проверка и на 27 юли тази година. Прокурор от градска прокуратура е образувал досъдебно производство по цитирания член срещу изпълнителите на това творение. Докато досъдебното производство е срещу Мишо Шамара и Конса, Сарафа е привикан като свидетел и разпитван за значението на текста. Според него цялата случка се политизира и за това прерасна в скандал. Значи аз опоръчаване на знамето по принцип разбирам да го запаля е тук пред всички. Това нещо да го снимат всички телевизии, за да го видят абсолютно всички. Ние сме рапъри, ние не сме политици. И е най-тъпото, че в момента те това използват, за да си направят някакви политически игри там, схеми. Около скандала се повдига и въпросът за свободата на словото, доколко тя се нарушава, когато става въпрос за флага. По улиците тук, в цяла България, се извършват тежки криминални истински престъпления, те тръгнали с нашите рап текстове занимават. Това не е сериозно. И още повече се карат в парламента за... Това ми не... Виж сега, сериозно. Свободата на словото е едно от свещените свободи в демокрацията. Тоест, ние ако нямаме право да кажем това, което мислим, ставаме като Муамар Кадафи. За прокуратурата обаче свободата на словото се определя от закона, който забранява оскверняването на знамето и герба на страната. Свободата на словото свършва до там, докъдето закона позволява. А именно закона казва, че всичко друго можеш да правиш, но не е да опетняваш някои неща. В случая това са държавните символи. И въпреки, че видяхте, че самите изпълнители не желаят да бъде политизирана от тяхното парче, дори че са разпитвани от прокуратурата след сезиране на СЕМ, днес скандала се пренесе в пленарната зала. Лидерът на левицата Сергей Станишев даде тон за поредния скандал в парламента. Песента на Биг Шай Сарафа докара скандала и до най-висшата управленска инстанция на България – Народното събрание. Лидерът на БСП поиска сметка от управляващите, защо налага цензура върху изкуството, като привикват двамата певци на разпит. От парламентарната трибуна Сергей Станишев си позволи да поиска промяна в основния закон на страната. Възстановява се член 1 от Конституцията. Той гласи: водеща и ръководна сила в държавата е политическа партия ГЕРБ. Член 2. Названието на страната се изписва Република ББ България. С 3 бъта, за да се знае чия е. Член 3. Пожизнен министър-председател
и ръководител на ръководната сила е господин Бойко Борисов. Бихте ли дошли да цитирате останалата част от песента на Мишо Шамара? Няма нищо общо ли? Да сравняваш българския флаг с определена функция на женския организъм на всеки лунен месец? От ГЕРБ скочиха на червения лидер, че се подиграва с Конституцията и му предложиха без да пести най-нецензурните рефрени от песента да изпее публично по време на избирането си за лидер на европейските социалисти. Господин Станишев да прочете текста до край. Да прочете за бялото, да прочете за зеленото, да прочете за червеното. Дори предлагаме в събота да вземе рапъра, ние ще осигуриме преводач в Брюксел да изпеят заедно тази песен. Предложихме на няколко депутати да запеят припева на песента. Сам може ли да сложа и очелата, че... Ми кай да го прочитате, това е малко цинично. Заради от трите цвята най-много обичам бялото, зеленото го пуша и съм хай. Не, сигурно е така и ако потърсите в интернет, ще намерите и други текстове, които не са съвсем благоприлични, да ги вкарваме всичките в затвора. Това ли предлагам? Ако сме свободна държава, да търпят политиците, включително ГЕРБ, да бъдат обекти на подобни иронични закачки, това е част от демокрацията. Репликата на лидера на БСП Сергей Станишев към премиера Бойко Борисов не остана без отговор. Министър-председателят поясни, че според него изказването на Станишев е най-големия политически гаф в неговата кариера до момента. Нито знам кой е този рапър, нито го слушам, нито от това, което ми прочетоха сега по телефона, че е песента, със сигурност няма и да го слушам. И със сигурност не искам такива хора да са в ГЕРБ и да поддържат ГЕРБ. И се радвам, че Станишев си избрал химн за БСП или там спин, както те се наричат. Защото той пее за триколора на България, че бялото се шмърка, зеленото се пуши, а червеното е цикъла на еди каква си, не може да го каже. И затова Станишев допусна най-големия си гаф в своята политическа кариера. Този химн на БСП, който си избра за бялото, зеленото и червеното, ще им го пускам и ще да си го пеят от сутрин до вечер. Ма страхотен хит са си избрали. В желанието си да се яви във всички медии, като аз приемам от 4 месеца, ако забелязвате, на всички важни покани отказвам. Той е от сутрин до вечер в телевизиите, в вестниците и вика, няма медийна свобода. А той само той. От във всички предавания. Не знам за коя медийна свобода говори, той е от сутрин до вечер там. Ние не сме единствените, които нашите поп изпълнители, рап изпълнители, въобще музиканти се забъркват в подобни скандали. Поп-звездата Мадона скоро се забърка в такъв, след като на един нейн концерт изрече, че Барак Обама е черен мюсюлманин. По-късно певицата се опита да поясни, че се изказала шеговито и то в подкрепа на американския президент. Думите на Мадона предизвикаха истински скандал зад океана. Добре известно е, че Обама, който се бори да бъде преизбран за втори мандат на 6 ноември, е практикуващ християнин. Според социологически проучвания обаче, около 10% от избирателите вярват, че той е мюсюлманин. За да замаже скандала, Мадона направи специална декларация чрез говорителя си. Според певицата, целта на думите е била да изтъкне, че добрият човек е добър, независимо на кого се моли. Изненадващо и невероятно е, че имаме афроамериканец в Белия дом. Имаме черен мюсюлманин в Белия дом. Това означава, че има надежда в нашата страна. Обама се бори за гей правата. Затова трябва да подкрепите човека. Мадона не за първи път показва пристрастията си по нестандартен начин. На 6 септември пред 40 000 души на концерт в Нью-Йорк тя изписа името на Обама на гърба си. Днес няма да ви показвам задните си части, днес ще ви покажа чувствата си, обяви тогава звездата пред екзалтираната публика. Разнищването на скандала не приключва днес. Утре при Николай Бареков в Гореща точка на гости ще бъдат скандалните рапъри Мишо Шамара и Сарафа, така че темата ще продължи. Политическо ли е парчето или политиците яхнаха вълната, ще разберем. Благодаря ти, Таня. Репортера на ТВ7 Таня Иванова за скандала в парламента заради рап хита бяло, зелено и червено.